Дами и господа, този поздрав е специално от Николай за неговата жена Анка и неговите двама сина Генади и Цветелин от село Главаци, Шунен со Пенава. Слушайте добре, мъжката ми дума на две не става. Николай пред никой гръб не превива, но за моята Анка и за нашето име мога да обърна и земя и зима. Уважение и чест, това ни държи, чиста ми е съвестта. Чисти са ми дните. Мирианка си кралица, ласаджаваме коваджипе, аучаве, Генади тай Цветелин, баробахтало песиманге. Ваш мири фамилия ме мерава, одевелте Рахел мен. Моята Анка е кралица, с нея вървя в този живот. А момчетата Генади и Цветелин, голямо щастие, късмет са за мен, за моето семейство. Аз умирам, Господ да ви пази. Генади, сине, и ти Цветелине, бащиното име по света да се чуе, да пребъде. Вие сте моята гордост, моето право. Да сте ми живи, да сте ми здрави. Всичко, което с труд аз изгради. На двете си момчета с любов го дарих. Мирианка си кралица, ласаджаваме коваджипе, аучаве, Генади тай Цветелин, баробахтала песиманге. Ваш мири фамилия ме мерава, одевелте Рахел мен. Мирианка си кралица, ласаджаваме коваджипе, аучаве, Генади тай Цветелин, баробахтала песиманге. Ваш мири фамилия ме мерава, одевелте Рахел мен. Николай за Анка, Генади и Цветелин, одевелте дечелто мен, са свитве тай бах. Айде със здраве за най-скъпите хора От Главаци.